Миналата година, ноември месец, европейските жени социалисти организираха протести в Брюксел и в други държави с призив всичките страни, членки на Европейския съюз, да ратифицират конвенцията колкото е възможно по-бързо. Нека да припомня само, че миналата година с единодушие Европейския съвет прие тази конвенция. И нека да припомня, че тази конвенция е конвенция всъщност на Съвета на Европа. Много е странно това разминаване в позициите. И когато сме в Брюксел подкрепяме, когато сме в България, мислейки, че ще изведеме бързи някакви политически дивиденти, някакъв рейтинг евентуално, се противопоставяме. Искам да призова също хората внимателно да се запознаят, особено народните представители в България, с текстовете на конвенцията. Защото всички спекулации, всички абсурди, които се чуват в обществото, съвсем не намират място в текстовете на конвенцията. Цялото наименование на тази конвенция е конвенция за превенция и борба срещу насилието над жени и домашното насилие. Миналата седмица на 11 януари в рамките на българското председателство аз и министър Валентин Радев бяхме изслушани в комисията ЛИБЕ. Това е комисията по граждански свободи, правосъдие и защита на потребителите. Немалка част от въпросите, които ми бяха зададени с оглед приоритетите на българското председателство, бяха и въпросите, свързани с това, ще продължи ли България ангажимента на трите институции на Европейския съюз, повтарям, Европарламент, Еврокомисия и Съвета, за да доведе целта, която е поставена, а именно ратифициране от държавите членки. Всичките се е подписали на този етап, а към този момент 11 от тях се е ратифицирали. Най-тежките въпроси, които ми бяха зададени, бяха от две водещи евродепутатки социалистки в тази комисия. Това е госпожа Ана Гомеш и госпожа Кристин Бонефуа, които със загриженост следят дебата в България по повод ратифицирането на Истанбулската конвенция. Тяхните думи бяха да направим всичко възможно и да не отстъпваме от европейската си позиция и европейската проевропейската управленска програма на кабинета на премиера Борисов, за да доведем до успешен край ратифицирането на конвенцията.